Какво ми стана? Не знам, брат, ти се държиш много странно. Поудея тук нападна, ма тук биеш са нещо. Чакаш на нещо. Лекалко. Не знам. Освен, щом го хващаш от линията от там някъде, щом хващаш вълните от там, май ще трябва да се върне на ти място. Викам да се върнем. Да, се върнем, ще видим някаква идея обаче. Не знам, но рисковаме, но ще трябва да намерим някакви там доказателства, нещо такова. Да се върнем, ако според мен да, трябва. Айде. Да видим какво е станало. Не, знам, брат. Аз си казвам, това е място обладано. Що има такива работи. София, върхолаци, дудушници, такива работи. Тук при нас гледай какво става. София, върхолаци? Да. Не знам, тук напоследък доста паранормални неща. Не знам, защо никой не реагира от тия работи. Всички са тайни. Да се изглеждаме, с тайница е вътрешно. Да, тук си е така. Къде тръгват нещата, не е много добре. Не е какво ще стане. Ето стигна, не сега. Да видим какво ни очаква тук. Сега път така, къде път дойдохме, но ще видяхме само с което. Няма някакви неща обаче. Това се чупи някакъв кробар. Але пак Чакай. Има бележка, бе. Я? Дай да я прочетим. Така. Той миналия път не видях бележка. Така. Здравейте, казвам се Стоимен. Ако щеш, това място тук е опасно. Заедно с Боровата гора. Тези места се чуват слухове, че изчезват много хора и не са намерени други. Като си тръгнат, се държат. И други, като си тръгнат, се държат странно и зло, но трети пък биват отличани и после измъчвани. Писъците им са чували от живущите наблизо според теории на тези места. Тук има отзад. Според тези места се говори, че обитава странник под псевдонима Dark Passenger. Странно. Който има много тъмни сили, както и паранормални история. Историята на била малко на самодиви. Чувал съм някаква легенда за тях, но това наистина е... значи не е добре. Но това е истина. Но това наистина е истина. Аз бях един от тези хора и свидетели, които забелязват тук на мястото. Има чукче и кробар. Тия неща трябва са. Има чукче и кробар, а вътре има каска, която пази от контрола. Да, там ще видим после. Някаква стълбата. Която пази от контрола на Dark Passenger. Използвайте ги срещу него, само така можете да го спрете и убиете и да спасите спокойствието и мира. Послепи се. Каската я носи този само, който е хванал контрола му. Значи аз. Да, ти трябва да носиш. Ще запазя тази бележка, ще дам на Бождара, като се видим. Значи аз сега да взема каската ти, чука и кролбара. Чакай, виж, аз ще взема кролбара, ти вземи чука. Това не е място на чук, много бе, това е кролбар. Студено бе. Така, давай сега да огледаме мястото. Да внимаваме. Тава каска сега. Да внимаваме. Гледай, имаш контрол. Слагай. Не да е слабо. Давай, служи я. Пази. Чакай се пара. Добре, давай да разгледаме. Да.
тук сякаш никой не е обитавал, някакво лодка има. Само е да не са гробове. Не, човека, ма гледам някакви скелети долу. Има някакъв скелет тук. Тук. Вой, да. Тук има скелет. Вой, само да не е Томас тук, че... Вой. И тук е някакви стълбички. Някой се опитал да се измъкне. Какво ще правим? Назад, че тук не може да се измъкне. Давай. Леко. Така. Това хова малко смешно. Мале. Аз тук това място... Какво е този виждам? Какво ще правим? Не знам. Трябва да го намерим това да го убием, както пише на бележката. Трябва да спасим тук. Който е бил. Изобщо не ми хареса на къде отиват неща. Не знам, брат. Трябва сериозно да се вземе в ръце. Много опасно става. Тук има още някакви работи, колове, моле. То сигурно е зад кола. Пърнал? Да. Какво ще правим? Не знам. Трябва да го намерим, той го отрепаме. Ако искаш да го пробваме да го потърсим. Да. Айде. Какво ще правим? Не знам. Виж го. Ето го. Това е той там. Той е. Ето го. Там е той. Предай се, Dark Passenger. Предай се. Времето ти свърши тук. Ще трябва да те убием. Време е за... Какво стана? Ударил го. Не знам ти какво направи, обаче той изчезна някак. Изчезна, да. Обаче знаеш, че има проблем. Какъв? Хванах му силите. И? Сега имам неговите сили и мога да направят това, което той може. Да. Ще трябва да го спрем. Ма той избяга, значи скоро може да не го видим, обаче трябва да измъкнете силите от мен и неговите. Тук които бяха оставени на сърднищите. Какво ще правим? Както как, трябва да се позвоним в пощара, да открием Томас. Да реши тази бележката. Така и ще мислим по-нататък. Да, ще се разбере. Така че да, трябва да го разберем. Викам да се махаме вече от тук. Вече да се махаме, да. Айде.
Това трябва малко практика. Викам да се прибираме, викам аз и да разберем какво става.